Здравейте на всички, добре дошли в това видео, в което ще говоря за Battlefield 1 Open Beta-та, която в момента е безплатна в Origin до 8 септември, така че можете да пробвате преди да спре бета-та и като излезе играта вече да си имате мнение и да решите дали да си я купите. Аз лично реших да пробвам и да снимам един клип с моето мнение, така че да може да се ориентирате вие по-лесно, дори да не можете да пробвате или да, ако не ви се занимава да пробвате. Нека започнем първоначално с графичните настройки на играта, което е нещо много странно при мен, което се получи. На каквато идея настройка да играх, пак играта изглеждаше уникално, но фреймовете ми бяха абсолютно ни същи. До игра на Medium, до игра на Low, пак вадах около 70 фрейма. Като пускам играта на Ultra, пак вада 70 фрейма. Най-вероятно е заради ботълнека на процесора и рамта, предполагам. Докато снимам също така фреймовете спадат, но общо взето опитах да набича играта на Max, за да видите за какво става въпрос и как изглежда. Надявам се YouTube да не пребе качеството, но той ще го направи естествено. А сега нека отидем към геймплей частта. В Open Beta-та няма чак толкова много разнообразие, защото буквално имате един мап с два гейм мода на него. И единия гейм мод, който ги играя на клипа, това е Conquest-та, който си е класическия Battlefield, в който завладявате точка по точка и гледате кой първ отбор ще стигне до 300 точки и отбора с 300 точки печели общо взето и се размазвате по мапа, превземате територията. Гордо от това идеята. И мапа наистина е огромен в случая, но както винаги в Battlefield има с какво друго да се придвижват, освен пеша. Така че добавили са коне, има джипове, два вида танк, два вида самолети, един бомбандировач. Аз така и не се научих да пилотирам самолетите, се разбивах с тях. Също така има 4 класа герои, с които можете да играете. Скаут, това е печагата, дето стреля отдалече. Саппорт, това е печагата, дето има някакви джаджи. Медик, това е печагата, дето хилва всички от неговия отбор. И Асалт, това е то, дето ви ръшва и направо ви пръска главата. Аз обикновено играя с Асалт. Има различни оръжия в бетата, така че ще има малко ще поиграете, ако искате да ги отключите. Всеки път, като дигате ранг, ви дава някакви точки, с които можете да си избирате какво да отключвате и за кой клас да отключвате. Аз вече на Асалт съм отключил няколко от оръжията. Нещо негативно, което искам да кажа всъщност за мапа и като цяло за моето предчувствие за тази игра, усещането е наистина като предишните Battlefield-ове, като Bad Company 2, естествено графиката е по-добра, като Battlefield 4, като Hardline. Усещането е същото, само че има различни оръжия и е различен мапа, което е все едно виждаме Call of Duty отново. Поне това е моето впечатление. И негативното нещо, което бих казал за мапа, е, че наистина е много празен за разлика от маповете на Battlefield 4, където нали, по мапа има, нали, пак има празни пространства, но са доста запълнени така с сгради и с всякакви такива неща, но все пак Първата световна не е имало толкова много сгради по средата на пустинята, предполагам. Но може би грешен мап са избрали за Open Beta-та. Поне според мен наистина мапа е много празен на много места и е адски скучно, ако няма с какво да се придвижвам от една точка до друга точка, просто си ходя из пустинята 2 минути от едната до другата точка, докато някой с снайпер не ме убие, което е малко тегаво. Но като цяло ми хареса играта, разцъках я няколко часа, убих няколко човека, ме убиха един милиард пъти, псувах, взривих се с самолет, взривих се с танк, взривих се с абсолютно всичко, което е възможно. Пробвах различните класове, асалта най-много ми хареса. И да, общо след това е моето ревю с първите впечатления от Battlefield 1 бета-та. Ако искате да пробвате, влезте в Origin и изтеглете. Играта в момента е безплатна. И до 8 септември ще бъде безплатна, така че побързайте, ако искате да подсъкате малко с приятелите си. Общо взето, това е всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте един thumbs up, напишете един коментар отдолу, ще има още такива първи впечатления и ревюта от други игри. Чао, това е всичко от мен.